Кларксвил, Тенеси, САЩ. На Джордж Роджер Кларк, военен командир, бригаден генерал по време на войната за независимост на САЩ, наречен завоевателят на американския северозапад, плюс втората част на града Вил, френски град. Началото се поставил Джордж Армстронг, който оформил скицата на планирания за построяване град на терен, даден от държавата на участници в тази война, тъй като нямало възможност да им се платят заплати. Така в 1785 били построени първите му къщи. Градове, носещи името на генерала, има и в щатите Индиана и Вирджиния. Името Кларк произлиза от англосаксонското клерк, свещеник, оттам идва и думата клерикал, но тъй като в средновековието почти единствено само свещениците са били грамотни хора, смисълът на името е еволюирал и се предава като грамотен човек, писар, книжовник.